Български учени доказаха ефективно билково средство срещу болести по пчелите. Български учени спечелиха признание не само у нас, но и в Европа. Европейската пчеларска асоциация, в която членуват 55 организации от 30 държави, публикува статия за резултатите от изследванията на българския билков продукт Бактеромат Херб. Това е голямо признание за екипа на Националния диагностичен научно-изследователски ветеринарно-медицински институт в София, както и за учените от Института по микробиология Стефан Ангелов при Българската академия на науките. Защо това е важно? Две от най-тежките бактериални болести по пчелите са американски гнилец с причинител Пенибацилус ларве и европейски гнилец с причинител Мелисококус плутониус. Тези заболявания са разпространени в целия свят и могат да причинят сериозни загуби в пчелините. В Европейския съюз няма разрешен антибиотик за лечение на пчели, а нерегламентираното използване на антибиотици може да доведе до развитие на антибиотична резистентност, замърсяване на меда и пчелните продукти, както и риск за безопасност на храните. Какво показват изследванията? Учените са изследвали билковия продукт Бактеромат Херб, както и комбинацията му с имуностарт Херб. Резултатите са впечатляващи. В лабораторни условия продукта Бактеромат Херб спира растежа на бактериите, причиняващи американския и европейския гнилец. При теренни изпитвания в пчелини, заразени с европейски гнилец, след 6 третирания с двата билкови продукта, симптомите напълно изчезват. Няма рецидиви, т.е. повторна поява на болестта в продължение на няколко години. Какви са предимствата? Безопасни са, не замърсяват меда и пчелните продукти, няма риск от резистентност, бактериите не свикват с тях, подобряват здравето на пчелите, т.е. засилват имунитета и устойчивостта им, подходящи са за профилактика, могат да се използват за предпазване на пчелните семейства, а не само при наличие на болест. Тук ще отбележа, че е необходима промяна на подхода към болните от европейски гнилец пчелни семейства. Връзката между храненето, имунитета и устойчивостта на пчелите към болести е категорична, а билковите продукти биха подобрили здравният им статус и са елемент от стратегията за борба с това заболяване.